този проектантски колектив, който беше избран, на него ще му бъде възложено да направи работен проект за спортната зала. Параметрите на спортната зала са 5000 места и 25 милиона пределна стойност. Това ще искаме от самите проектанти. Отделно от това ще искаме, разбира се, с главния архитект в процеса на работа да се съобразят с всички препоръки, предложения, които се дават от местната гилдия на архитектите в Стара Загора. И по този начин да можем да спазим и това местните хора да изразят своето становище относно залата, която предстои да бъде построена. Продължавам към следващия проект, по който се работи – станционната градина. В момента виждате, че се извършва много активно ремонтна дейност по нея. Станционната градина по план трябва да бъде приключена към края на юни 2021, т.е. до 2 месеца. Говорили сме със строителя, няма да има проблем това да се случи. Следващия проект, по който работи общината, това е скейт парка. Знаете, че много се е изписало в социалните мрежи за скейт парка. Миналата година беше замразена работата по него. Първо, защото трябваше да се направят някои промени по проекта. И другото, което е, че в резултат на COVID-а, който знаете, че наложи голяма част от бюджета на общината да отиде за други мерки, ние бяхме замразили част от проектите за изпълнение по инвестиционната програма, включително и скейт парка, като го възобновихме буквално от няколко седмици, поради причината, че през миналата година нямаше да имаме възможност да разплатим с изпълнителя тази дейност, която трябва да бъде извършена там. Просто още миналата година предупредихме, че в резултат на мерките, които предприемаме, някои обекти ще трябва да останат за следващата година. Скейт парка беше такъв обект. Говорили сме с изпълнителите, правят пълна мобилизация и до края на юни месец те също трябва да бъдат готови, за да има децата къде да практикуват тези екстремни спортове, а не да се случва това на площада пред общината, където има доста предпоставки за инциденти. Следващият обект, това е зоопарка, по който в момента се работи. Зоопарка, там знаете, че също се наложиха някои промени в организацията на работата, препроектиране включително, някои клетки трябваше да бъдат доработени, има проектни решения, за които и главният архитект може да ви даде повече информация, които бяха променени. Имахме среща вчера с проектантите, с изпълнителите също и зоопарка ще бъде готов до юли месец 2021 година, т.е. до 3 месеца трябва да бъде завършена работата по зоопарка и той да бъде открит. Отделно от това, в момента финализираме обществените поръчки за ремонти на следните училища. Васил Левски, Христо Ботев, общежитието, което правим към бившето първо основно, или това е новата гимназия, която е за математика и математически анализ. Детската градина, новата, която ще строим, също предстои да бъде приключена обществената поръчка буквално до месец, така че да имаме избрани изпълнители, които да работят през тази година. По Самара 1 се работи активно в момента. До края на лятото трябва да приключи полагането на новата канализация и водоснабдяване в квартала, след което общината ще влезе там, за да поднови инфраструктурата. Какво имаме предвид? Тротуари, улици, междублокове и пространства. Имаме вече горе-долу ориентация, кои ще бъдат приоритетни като начало и през 2022 също ще продължим там да ремонтираме улици, тротуари, така че да може Самара 1 да стане един наистина по-добър квартал за живеене за хората. Знаете, че стартирахме преди около месец с летния театър. По него също се работи активно. До края на годината се надяваме, че ще можем в партньорство с изпълнителя и проектанта да завършим успешно и този проект. Предстои обявяване на обществена поръчка за драматичния театър, за ремонт, така че виждате, че по културната инфраструктура се работи много в града. Драматичният театър ще бъде изцяло обновен, ще бъде климатизиран, направено всичко както трябва, за да
Може хората, които отиват на театър, през лятото да не стоят на 35-40 градусови жеги. Аз лично съм ходил в театъра и вие също сте ходили. Знаете, че през лятото, тъй като няма климатична инсталация, там става много горещо и е неприятно човек да стои в залата. Така че с обявяване на обществената поръчка ще решим този въпрос и вярвам, че до 2021 някъде до есента ще имаме вече обновен и драматичен театър. Предстои да обявим обществена поръчка за ремонт на два пенсионерски клуба. Това са пенсионерските клубове на Руски и на граф Игнатиев. Имаме добро партньорство с пенсионерската организация в Стара Загора. Това беше подарено като приоритет от тях и ние ще работим да решим този проблем. Отделно, един въпрос, който се посочва силно в социалните мрежи като важен, това са градските тоалетни в градската градина. Ще обявим обществена поръчка за изграждане на надземни тоалетни, тъй като знаете, че те в момента са подземни и не отговарят на никакви изисквания, т.е. там не може да бъде направена достъпна среда за хората, които ги посещават. Така че ще бъдат изградени надземни тоалетни. Имаме вече типов проект, както на станционната градина, по същия начин ще работим да изградим и тези тоалетни и да решим и този въпрос по отношение на градската градина. Тъй като постоянно получаваме и ние писма, вчера беше последното от възрастни хора, които всъщност имат нужда от това. С госпожа Сотирова сме говорили многократно, че младите хора и по-конкретно центъра, който се занимава с младите хора, също трябва да бъде ремонтиран. Там има проблеми с покрива. Предстои да обявим обществена поръчка за ремонт и на този център, който работи с младите хора в града, за да оправим сградата им и те да се чувстват много по-добре в подобрени условия. По кметствата в селата, с кметовете уточняваме сега, къде да се правят ремонти на улици, тротуари, на здравни служби, на кметства, на пенсионерски клубове, така че там също започваме активна работа сега от пролетния сезон. Предстои да стартира голям ВИК проект, който между другото е проект на самото ВИК дружество. Те са част от голямата асоциация, която отпуска пари за ремонти на такива съоръжения, стари, каквито имаме в Стара Загора. В централна градска част предимно трябва да се подменят водопроводи и канализация, където е необходимо, за да може в централна градска част повече следващите 15-20 години да не се прави нищо и да не се копаят улици. Тоест, ВИК там могат да ви дадат повече информация, кои улици ще се ремонтират, но проектът им стартира и затова сме длъжни чрез вас да дадем информация на гражданите, че този проект ще стартира съвсем скоро. От края на пролета, началото на лятото, в централна градска част ще има разкопаване, но не на улици, които вече са направени. Това държа да подчертая, да не почне диалог в социалните мрежи, че улици, които са вече ремонтирани, ще бъдат разкопавани. Това ще са улици, които до момента не са правени и където не е подменено нищо до този момент. Приключихме обществената поръчка за електрически автобуси. Имаме вече избран изпълнител. В момента имаме две жалби в КЗК или три, не съм сигурен, мисля, че са две. Очакваме решението на КЗК. След това, ако има обжалване, отиваме във ВАС. Ако там се потвърди нашата процедура, продължаваме напред, сключваме договор и до една година трябва да имаме след това срок на доставка на електрическите автобуси на Стара Загора. На първо място, вече сме обявили, е класирана една испанска фирма, достатъчно сериозна, с модерни електрически автобуси и тя е от водещите в бранша в световен план. Знаете, че спечелихме проект за рекултивация на сметището в Стара Загора. Там се работи много активно. До 4 месеца трябва да приключи и този проект. И на практика да ликвидираме старото сметище на Мандра Баир. Работи активно фирмата, към момента всичко върви нормално, така че след като приключи ще отидем всички заедно, за да видите какъв е резултата и че старото сметище на практика вече няма да съществува и да замърсява околната среда, почвата, водата и всичко, което е на територията на община Стара Загора. По пазара, руския така наречен, се работи много активно.
До следващата година, мисля, че до лятото е срока за този обект. Срокът ще бъде спазен. Вие сами може да видите, че вече се вдигат конструкциите, така че по този проект също се работи много активно. Ако ви трябва повече информация, ще ви дадем. Стартирахме разширението на улица Капитан Петко и Вода, първият етап, около Руския пазар, така че през лятото ще се работи и там много активно. От тук към 6-ти месец ще видим как върви бюджета на общината и как се развива кризата с коронавируса. Ако, и дай Боже, имаме достатъчно приходи в бюджета, ще стартираме следните ремонти. Улица Промишлена в квартал Индустриален, знаете, че в много тежко състояние. Или това е улицата на КАТ, както повечето хора я знаят. Тя трябва да бъде цялостно ремонтирана, нови тротуари, нова настилка. Абсолютно всичко трябва да бъде подменено там, включително основата, защото виждате, че тя е слаба и затова се напуква и постоянно се отварят дупки. По същия начин действаме с улицата на Складовете. Ако всичко върви нормално с бюджета, след 6 месец можем да стартираме и този ремонт, както и кръговото на ново Техпром. Т.е. да се направи там постоянно кръгово, а не временно, което имаме към момента. Дом Незабравка, госпожа Сотирова ще ви даде повече информация. Знаете, че трябва да се превърне по социална програма благодарение на Министерство на социалната политика в дом за хора с психически увреждания. Така че, нали така, госпожо Сотирова? Да. Но ще ви даде повече информация тя. Имаме осигурено финансиране, пусната обществена поръчка и буквално до няколко месеца ще имаме избрани изпълнители, за да можем да направим и да разкрием една вече нова социална услуга на територията на община Стара Загора. И мога спокойно да заявя пред всички вас, че община Стара Загора е може би най-социалната община в България след София. Мисля, защото в София също има много услуги, но никъде в друга община няма толкова много социални услуги, които да се предлагат, както при нас. И знаете, че това така или иначе минава през бюджета на общината и ние го изпълняваме като политика към гражданите, защото има много хора, които се нуждаят от всички тези услуги, които предлагаме на територията на община Стара Загора. Това исках да кажа накратко, затова минах телеграфно по самите проекти, за да ви дам информация по какво работим и какво се случва. Виждате, че това са много неща, които сме захванали като проекти за изпълнение. През цялото време сме ги подготвили за тази година и половина, откакто започна този мандат. Така че, въпреки коронавируса, въпреки трудностите, които имат всички общини, ние сме работили много активно и сме привлекли цялото това външно финансиране. Очаквам до няколко дни обаждане и от Регионалното министерство да отидем и да подпишем договор, с който ни отпускат финансиране за така наречените охранителни канали около Стара Загора. Като тези охранителни канали ще помогнат Стара Загора да не се наводнява. Повече информация може да ви даде госпожа Грозева, господин Калоянов, къде точно, какво ще се прави, но там сумата е сериозна и изграждайки тези канали, ние ще спрем на практика още в квартал Лозенец и Аязмото, ще спрем водата, която се стича към града при проливни дъждове и която пълни улиците на Стара Загора и ги задръства съответно с камъни, чакъл, листа и всичко останало, което при дъжд се получава. Така че това е решението на този проблем и се надявам, че ще подпишем този договор съвсем скоро и тогава вече ще изпратим съобщение до всички медии, до хората, за да знаят, че стартираме и този проект.